Ето как направих тези красиви есенни листенца. Преди няколко дни ми пристигнаха нови сухи брокатчета и нямаше как да не направя нещо с тях. Наближава декември, всички знаем, че това е месеца на блясъка. Затова никога не е излишно още от този брокат. За този дизайн използвах бежов гел лак, след което го полимеризирах и сложих тънък слой база, върху която наредих брокатчетата, полимеризирах и сложих стреч гел. След това с плоската четка и жълто и оранжева гелова боя си маркирах къде искам да са ми листенцата и започвам да си ги рисувам. Когато правя техниката Landstroke, винаги повтарям елементите, за да може да изпъкнат повече цветовете. Сложих и малко бяло за контур, съвсем тъничко по листенцата и малко завъртулки отстрани. Запечатах с топ лак и това е. Ако такива видеа сте интересни, може да ме последваш. До скоро!